И здравейте хора, аз съм Харизанта Вакяров и днес с Сафай ще играем едно в едно в рандомайзър. Ще направим 3 рунда и ще видим кой ще спечели. Нека започнем. Така... Сега почваме с Сафаев. Къде ли е той? Няма го никъде. Ето го Сафаев. Какво направи? Той ще му уби, той ще му... Майко. Нищо не направя. Добре, първи рунд той ме победи. И ето хора, това е втория рунд. Сега. И така хора, сега с Сафайфа трябва да го убия поне. Обаче... О, what? Аз стрелнах. Ето го там. Така... Той ме уби, не! И хора, тъй като не разбрах, че този рунд се убих сам, реално ще продължи. Къде е? Така... Ето го. О. Трябва да цена. 45, добре, не е зле, не е зле. Добре. И идва хора, финалния рунд. Да видим кой наистина е по-силен. Аз или Сафаев. Къде ли е той? Ето го, ето го. За малко, добре. Добре, той пуска. Той има фаст бомбите, където аз съм убих. За съжаление. Минус 90. Какво? Какво прави? Какво прави той? What? Той умра ли? Май не. В смисъл... Така... Така бързо, къде ли е Сафаев? Няма го никъде. О, ето го! What? Къде? Ето го! What? На 47 остана. Не. Не. Нека да направим един рунд бонус. И да, това ще е края реално на видеото. Така... Сафаев, ето го там. Ето го. Ще успее ли в главата? What? Така... Бързо. Добре. Значи съм само по един патрон. Тук ще да изнах си. What? Не, не бомби. Това май са бомби. Така. Ева ми Сафаев, къде бягаш? Сега тук, почваме го. 18. Не. О, въпти по 18 май. На 10 кръв. Нищо хора, това беше края на видеото, само че искам да се извиня, че беше толкова кратко. И да, от мен, чао!